Здравейте, приятели! Днес ви представям един страхотен ловно-туристически комплект от магазин Tendence Hunting, град Пирдоп, а именно обувки Добрефен, летен панталон от Хамелеон Hunting и най-новата ни дизайнерска тениска с диво прасе. Това е модел Atop Slow, който е изключително подходящ за летния туристически сезон. Супер удобни, леки и бързо обувани. Ето виждате колко лесно се обуват, мекички, страхотни. Моделът е с 2 години гаранция на механизма. Преминаваме към представянето на панталона. Панталонът е супер лек, мек, удобен, напълно безшумен, с тефлоново водоустойчиво покритие, което отблъсква и мръсотия. Разполага с магнитни джобове, тик-так. Ето, тук имаме допълнителен джоб, в който може да си сложите телефон или нож и още един джоб. Имаме вграден еластичен колан. Имаме тук също джоб. Панталонът е супер лек, не запарва, дишащ и е страхотен. Искам да ви покажа и новите ни дизайнерски тениски в маслинено зелено, които са с страхотна картинка отпред, направена с DTF печат, дишащ, най-новото на пазара технология, издържащ на над 50 пранета. Тениската е памучна, 200 грама и е супер мека, лека и удобна. Втората тениска, която искам да ви покажа, е този страхотен елен, благороден и наистина страхотна картинка, супер качество, топ. И третият дизайн на най-новите ни тениски е ловец с куче. Ето виждате го, значи тениските са уникални, панталоните също, обувките също. Така, значи отделната цена на всеки един от продуктите. Обувките струват 150 евро, панталона струва 82 евро, а тениската е 25 евро. Сега, ако решите да си поръчвате по-отделно, това са цените. Ако решите да си вземете цял един комплект тениска, панталон и обувки, ще ви направим 10% отстъпка. Така че не се колебайте, а ни пишете. Количествата са ограничени. Наистина това за лятото е перфектно. Както за туризъм, така и за лов. Ако искате, може да си купувате и само тениски. Примерно за 2 тениски ви правим 5 евро отстъпка, за 3 тениски ви правим 15 евро отстъпка. Така че няма никакъв проблем. Очакваме ви наживо в магазин Tendence Hunting, град Пирдоп. Може да си ни поръчвате и по телефона, както и да ни пишете в социалните мрежи. Това е за сега от нас. Довиждане, чао и до скоро!